Здравейте, казвам се Геннадий Георгиев и съм координатор на партия Величие за област Шумен. Тук до нашата прекрасна елха искам да ви поканя отново на отворена среща с Ивелин Михайлов и екипа на партия Величие утре 23 в 18 часа в нашия прекрасен театър Васил Друмев. Аз знам каква е ситуацията в област Шумен. Знам, че много от вас и я познават много добре. Немалка част от нашите млади хора са в чужбина и работят там. Защо са отишли обаче? Повечето ще чуете да казват, че е заради парите. Истината е, че те просто не могат да поемат унижението да бъдат роби в собствената си държава. Дали ще успеем да направим нещо по въпроса и да променим ситуацията, зависи от мен, от вас, които ме гледате, и от всички жители на област Шумен. Ще имаме ли смелостта и освен това да възпитаме децата си да бъдат смели и да отстояват своите права и свободата си. Така че заповядайте, нека завършим годината подобаващо и с нови сили през новата година да продължим борбата до постигането на целите на всеки един от нас. Успех ви желая и весели празници!